Здравей, Джет! Първото, което искам да ти кажа е, че ти благодаря за това, че ме включи в отбора, за това, че участвах в тази страхотна пиеса. Наистина това спокойствие, с което работиш, е уникално за хората около тебе, защото наистина им дава силата да чувстват своите способности и да правят това, което могат с пълната си сила. Искам да благодаря на Джет, че в края на моето пребиваване в Театър София имах щастието да работя с режисьор като него. Много сме му благодарни за всичко, което направи тук за нас, за неговото отношение към всички хора в театъра, не само към актьорите, към службите, въобще енергията, която имаше, отношението, което имаше, атмосферата, която създаваше, докато работехме заедно. Благодаря му от сърце. This is a long time ago, so I don't remember exactly, of course. The first words out of my mouth were always beautiful. I am so impressed with the countryside in Bulgaria. At the time, emerging, and yet closed. The thing that has brought me to Bulgaria the last 3 years has been the Leon Katsuradopi International Theatre Laboratory, which I have very great excitement about. It's one of the most stimulating things I do all year, if not the most stimulating thing I do all year. No, I didn't expect any of this. It's always I try to lead life where it takes me, and so I rarely have any specific expectations, only that something will happen. And so coming to Smolyan, I expected to share and learn. From there, anything else that happened was icing on the cake. Always, what I want from everything that's happened for me in Bulgaria is to meet people and communicate, to learn, to share, to grow. Джет, знаеш, че премиерата е празник, но и повод за тъга. Приключва един период, в който хората стават особено близки. Работата с теб беше трудна, бърза и много приятна. Надявам се, че се срещнахме не само две култури, но и един театър и един режисьор, които не си казват довиждане, а просто си казват чакаме те, ела, ако не ще дойдем ние. Останах много приятно изненадан, когато разбрах, че има възможност да се постави прекрасната пиеса на Сам Шепард "Проклятие на гладуващата класа" и то с човек от класата на Джет Алън Харис, когато аз не познавах, бях чувал за него, идвайки в България и с неговите workshop-ове в един български град. Стана ми много приятно, че той е проявил някакъв сантимент от спомените си за Театър София и неговата камерна зала и че желанието му е било единствено пиесата да бъде направена в нашия театър. Това много ме зарадва и с широко отворени обятия си казах да, можем да започнем. Вже срещата ми с Джет беше изключително приятна, но аз няма да говоря за моите емоции и за
така минутите прекарани с него и разговори. Един прекрасен човек, отварям скоба, един усмихнат човек, един спокоен човек, който внесе спокойствие в театъра. Но другото, което е по-важно, той внесе един висок професионализъм. Работата на нашите актьори с Джет, това е всъщност най-голямата полза за нашия театър. Удоволствието от резултата, удоволствието от тази среща, така, се чете по лицата на всички ни. Дано, как Господ ни събере отново, да имаме този шанс да работиме в подобна дълбока драматургия. Джет, обичаме те, на добър час и успех. Смей се и света ще се усмихва. A loving family that I will never forget. Two people who are becoming good friends, and I hope there seems to be a mutual respect and admiration. Krasi is an extraordinary visual mind that I hope I can work with again on a project that will challenge both him and me. Vasco is a man who you immediately could feel a great gentle soul, and also with an incredible ear and brain for the world of sound. The Jewish Brotherhood and Sisterhood in Bulgaria is something I'm learning more and more about. It's a small but beautiful community, and as with good Jewish minds everywhere, the level of intelligence and quest for learning is always an inspiration. My question is there ever an answer? Здрасти, Джет. Искам да ти кажа, че в този миг се чувствам най-щастливото момиче на света. Защото на мен ми се даде възможността първата премиера в живота ми на сцена да бъде точно с този режисьор ти, точно с този актьорски състав. Защото обичам теб, заобичах те веднага, заобичах хората, с които работя веднага. Джет, ти си най-прекрасният човек, който съм срещала. Ти създаде една уникална атмосфера по време на работа. От самото начало до сега, до днес, ние работихме с любов и създадохме тази пиеса, това представление с много любов. И затова си виновен ти. Благодаря ти от името на всички и от мое име най-вече.